Здравейте! За хората, които нямат идея кой съм, аз съм Деян, а за хората, които имат идея кой съм, пак съм Деян, или Creamy Linksess, както ми е псевдонима на другият YouTube канал. А този е чисто нов, изцяло на български език, в който ще се говори за всичко, което изникне в извратеното ми съзнание. Това видео е различно от което и да е друго, което съм правил, поради ред причини. Май. Или поне аз така си мисля. Кой съм аз? Аз съм Деян, на 19 години, карам 20 и съм от едно малко градче в България, Монтана. Обичам си го и всички в него. Прекарал съм горе-долу всяко лято там, но съм завършил средно образование в София. В момента се намирам в Великобритания, за да следвам мечтите си. Защо уж? Защото мечтите ми се променят всеки изминал ден, а това лошо ли е? Не. Според мен не, поради факта, че изпълнявайки една мечта от нея излизат поне още няколко. Аз си гоня всичките, да си ги събирам, защото защо не? Аз обичам много неща. Обичам да се разхождам, обичам да слушам музика, обичам да чета. Обичам да спя в библиотеката на университета си, вместо да си уча за изпитите, за които евентуално трябва да уча после, защото ако не ги взема, ще си остана без образование. Трябва ли ми образование, за да следвам мечтите? Не. Това е лист хартия. Трябва ли ми образование, за да живея както желая финансово? Зависи. Тъй като до сега не съм работил нещо, което не ми е доставило удоволствие и пари едновременно. Парите фактор ли са за щастието ми? И това много зависи, но почти не. Обичам да карам колело. Обичам да ям много, обичам да обичам. Емоционален. Обичам всичко, въпреки че за много неща не се вълнувам особено. Обичам животните, но и ям месо, но това не ме прави извратен. Не обичам веганите, вегетарианците и прочее, когато започна да ми плямпат на главата за това кое е полезно и кое не. Гледайте си във вашата паница, моля. Обичам си приятелите. Те не са много. Повече са от това градче, което споменах преди малко. Град Монтана. Изразнал съм с тях и честно казано това са единствените хора, които са с мен повече от 13-14 години и никога не са ми обръщали гръб, освен когато сме си казвали чао. Обичам и познатите си, с тези, които разговарям във Facebook, тези, които ходя на метал концерти, с тези, които пия, с тези, които си прекарам добре като цяло. Обичам българският underground, музиката, която за жалост не е дооценена от доста хора, въпреки че тя е страхотна. Обичам да обичам, отново, но ме е страх. Повтарям го, защото съм обичал два пъти по начин, по който не съм си представил, но ми е трудно да обичам. Да. Това няма смисъл. Обичам да заснемам моменти, било то на видео или снимка. Обичам анимации, обичам игри, обичам филми, обичам сериали. Особено игрите. Карат ме да се чувствам жив, особено когато има руснаци и поляци в отбора. Тогава се чувствам като жив наеман убиец. Обичам да се променям. Това лошо ли е? Не мисля. Обичам новите запознанства, обичам себе си, но се мряза в известен смисъл. Обичам спокойствието и природата. Обичам познати си от в обществото, буквално ме вкарват в един друг свят. Обичам семейството си. Реално имам страхотно семейство, което ме е подкрепило винаги, но във разумен смисъл. Обичам да преследвам това, което не мога да имам, а това, което мога да имам лесно, ми е скучно, но загубя ли го, осъзнавам колко съм загубил. Или не винаги, защото не ми е било толкова на сърце. Но това бях аз на 16, просто реших да ви споделя, защото е част от мен и ме е изградило като човек, защото съм го осъзнал. Обичам да чета фейк нюз, особено да ги споделям, поради факта, че ми харесва как хората вярват на всичко в интернет, без да проверяват повече от един реален източник. Обичам да се филмирам, емоционално ме кара да се чувствам добре. Обичам да плача, да се усмихвам, да се питам ами ако, защото се чувствам зле, а за да се чувствам зле, значи има причина да се чувствам добре, май. Да, повечето пъти да. Извратения Деянска го наричам аз. Имам доста неща на главата си. Спамя бая във Facebook и запълвам времето си с разни глупости, които реално не са глупости, ама каквото такова. Познавам доста хора. Не съжалявам, че съм се запознал с никого. Поне не в момента, в който го пиша това, но определено всеки има момент, в който е съжалявал, че е срещал някого, но в крайна сметка всяко нещо, което се случва, изгражда мен, теб и всичко останало около нас, защото нищо не е случайно. Обичам да си мисля, че на хората им пука за мен, когато реално на не много от вас ви пука за мен. Обичам да вярвам на хората, доверчив съм и вярвам в доброто. Обичам да съм позитивен, но съм и реалист. Позитивен реалист. Това дори си противоречи. Знам кога нещо ще се случи, но въпреки това се надявам и очаквам добър ауткъм. И да, Ванеса, ако гледаш това клипче, да, знам, че не е хубаво да имаме очаквания, но очакванията ме карат да бъда щастлив, поне на момента. Обичам моментното щастие. Обичам да решавам какво да правя на момента. Обичам да пътувам. Обичам си чиит всяка неделя. Обичам да съм перфекционист. Спрямо себе си. Обичам да съм щастлив, но го мразя. Виждайки колко щастлив мога да бъда здарен човек и после това да ми бъде отнето, ме кара, че съм унищожавам малко по малко, но после виждам, че мога да съм щастлив със себе си, поне до някаква самостоятелна степен на щастливото, ако може така да се нарече. Обичам да медитирам, един много хубав метод за визуализация на едни възли и как да ги развързваш. Възлите са проблеми, развързванията са решаването на проблемите. Много е за обяснение, но е много готино, реално помага. Намерих го, когато бях в една емоционална дупка.
става. Нарочно казах става, без остава. Обичам предизвикателство. Обичам да се мотивирам и обичам да мотивирам хората. Обичам хората да ме гледат. Обичам и нарциса в себе си. Обичам да съм земен, реално защото не се смятам за нищо повече от никой друг. И не трябва никой това да го прави също. Обичам да се снимам с хората. Обичам да гледам стари спомени, карта да се чувствам щастлив, че съм ги изживявал. Обичам да правя видеа. Обичам да монтирам, дори да съм некадърен в това. Обичам да съм различен. Обичам да съм различен. Обичам да пробвам различни хоби. Обичам да играя на столни игри, обичам да стрелям с лък, обичам да танцувам, обичам си работата като евент хост, а сега като фотограф и ентертейнер до една степен. Обичам да гледам как хората са щастливи заради мен или поне хората, които са около мен, са щастливи. Обичам да гледам успехите си. Обичам да не ме е страх, въпреки че имам някои, които не са физически. Обичам всякакви животинки. Да, това включва паяци, змии, мишки, гекони и прочее. Обичам да гушкам кучето си и обичам да гушкам котката ми, която е в Монтана. Обичам да се обличам фенси. Обичам си мустаците, обичам да си променям косата, обичам да съм някой. Обичам хладното време. Обичам да плувам, обичам да чета и обичам да чета за звездите особено много. Обичам да мечтая, обичам да греша. Това е странно. Защото, поне в добрите случаи, в скоби, този, който стои срещу мен, ще ми покаже къде греша, защо греша и ще ме научи и вече няма да греша. За съжаление, това не се случва толкова много в нашия свят. Обичам да уча хората на разни неща. Обичам да експериментирам, обичам да се татуирам и обичам да татуирам. Обичам да рисувам, обичам да косплейвам, обичам да правя разни неща с сърцето си, да масторилъшквам или там както е думата, защото не я произнесох правилно, нямам идея. И не го имах в сексуален смисъл. Обичам баница и боза. Обичам месото, коса ме кара да изпарам в еуфория. Странен факт на деня. В това видео казвам думата обичам поне 7 или 8 пъти, отколкото съм изричал в живота си. Камо ли казвам, не повече, всъщност са точно 9 човека, включвайки семейството ми, 3 приятели и 2 бивши. Обичам да вярвам, че има различни видове обич, но не смятам, че има някой човек, който да не го мисли това. Това съм аз, или поне част от мен. Или поне това, което в момента се сещам да напиша и да запиша. Сигурен съм, че след като започна да монтирам видеото и да правя voice-over, ще сети поне за още толкова неща, които обичам. И тъй като в момента аз го чета, да, вярвайте ми, поне за 10 неща мога да добавя, но ще се придържам към моето сценарий, че който в момента не се придържам към него, but fuck it. Ами ти кой си? Или ти коя си? Този, който стои зад видеото, зад колонките, зад слушалките, това няма смисъл. Защо питам това? В днешно време все повече хора около мен се чудят това какво са или са тъжни като цяло, не знаят какво обичат, не знаят какво да правят и не знаят как да обичат себе си. Предизвиквам те теб, точно теб, който си останал до края на видеото, защото това видео не знам колко дълго ще остане, и те предизвиквам да направиш един списък с неща, които обичаш да правиш. Да се запишеш на видео и да се изгледаш как изговаряш всичко това или да го качиш някъде, или да отговориш на това видео с подобно видео. Искам да предизвикам някои известни личности, които много ми е интересно да чуя какво обичат. Въпреки че доста от тях биха отказали поради факт, че това си е доста лично. Аз с това видео се отварям доста към хората по начин, по който досега в социалните медии не съм се отварял, защото аз имах си един профил, който нещо като роличка, която се цъках във Фейсбук, и хората не знаят кой съм реално аз. Много малко хора знаят кой е Деян. Деян Иванов. Не Деян във Фейсбук. Това също не е в сценария, което не се сетих да напиша, защото не ми дойде на ума. Хората, които искам да предизвикам, ще започна. Хората, които искам да предизвикам, са до една степен известни в която и да е общност в българското общество, защото те са доста разделени. Искам да започна с Ванеса, хората, които нямат идея коя е Ванеса. Това е розовата астроложка, за хората, които не се сещат. Да. Преслав, дългият брадат геймър. И Аспарух, братя на дългия дългокос геймър. Да. Предизвикам също Роро, Орошев, Яна, Лекси, Нора, Вики, Никола, Зиги от Ларп обществото, защото ми е много интересно той какво ще каже. Димана, Мартин и всеки, който се чувства така, и всеки, който се чувства окей с това, защото ми е интересно да видя всяко едно видео. Това не съм го видял от никъде и ми хрумна докато тичах в фитнеса. И с това ще започна моят нов канал. Ако искате отделно, направете едно такова клипче и пратете на dejan.d.ivanov.youtube klomba.gmail.com, ще напиша това в видеото и ще ви отговоря на това, ако се чувствате така, все едно бихте споделили. Това беше от мен, сигурно е доста дълго и не много от вас са гледали всичко, или сте скипнали до края, или каквото така. Може да оставите коментар, да лайкнете или да сабскрайбнете. Този канал ще бъде изцяло на български и ще споделям каквото ми хрумне на ума. Това беше от мен,
и до скоро. И да, в този канал не съм Кримилинкс, в този канал съм Деян Иванов. Чао, чао!